Този януари световната купа по сноуборд се връща в Банско. Миналия сезон имаше чалове и знамена, адреналин и много драма. И Радо Янков с първа българска победа в световната купа Народна земя. Какви ли емоции ни чакат сега? Елате и бъдете шумни участници в този невероятен спортен спектакъл. Световната купа по сноуборд идва отново в Банско. За нас и за вас. Очакваме ви. Емтел. Генерален спонсор на Световната купа по сноуборд Банско 2018.